аз предварително знаех, че ако се направи закон, най-вероятно ще се блокира този процес. Затова ние го направихме по либерално-французски лесе-фер и пък да видим. И наистина то стана. Разбира се, още тогава бях крайно скептично настроен относно тази представа, че частните медии, частните телевизии, радиа и прочее ще донесат огромна свобода за журналистите, че там нещата ще бъдат абсолютно окей и че какво да кажем. Значи аз бях убеден, че напротив, в България, като една страна с доста разклатени демократични взаимоотношения, по-скоро трябва да се удържа сериозната институционалност на националните медии. И аз предпочитам да ги наричам държавни, защото те са си държавни, независимо от цялата тази всички тези твърдения, че те са обществени. Нека бъдат и обществени, но така да се каже, държавата трябва да се грижи за тях, защото, както знаем, и в националната телевизия, и в националното радио, всъщност нещата са доста по-свободни, отколкото в частните медии. В частните медии никой никого не може да защити. Един журналист може да му бъде закрито предаването, може изобщо той да изхвърчи много бързо и така нататък. Тоест, цялата тази утопия за това, че медийната свобода ще бъде постигната в частните медии, това не се случи. И последното нещо, което искам да кажа в това първо включване, е, че тогава написах едно тъжно съчинение, което се казва "А желаят ли журналистите свободата си?" В това съчинение аз твърдях, че за съжаление една голяма част от българските журналисти по-скоро желаят да се включат в някаква верига от корпоративни интереси, т.е. да се продадат максимално добре, отколкото да си бъдат независими заради някаква си такава свобода, която, както знаем, за огромната част от българското гражданство не е никаква особена ценност, както показва и последното изследване на Alpha Research. Тази медийна утопия, ако се е сбъднала по отношение, той твърди, на обществените или държавни медии, както искам да наречем, на БНТ и на БНР. Така ли? Обаче сега виждам, че се възражда свободно слово. Следователно има някакъв проблем и може би в обществените медии или няма, не знам. Изобщо, какво се случи в тези 25 години от гледна точка на обществените медии? По отношение на националното радио има, как да кажа, рефлексия. Защото в националното радио има доста кризи, 3 стачки. И трите са били срещу, как да кажа, различни политически сили. Но механиката е една и съща. Механиката е, преди се използваше груповия метод. Нарочват се на брой журналисти, уволняват се, после ние отвътре правим подписка, започва привикване на червеното килимче. Сега, ако трябва да очертая границата, сега има известна анонимност. Не се знае кой поръчва, няма как да се докаже и язъка на връзката. И освен това не уволняват вече групово, защото това е излишен риск и не е за поемане. Толкова години по-късно си давам сметка, че недоволството на българските журналисти не може да ги консолидира. Не може да ги обединява и такъв протест на журналисти срещу нещо, което те не харесват и не са доволни. Съм скептична, че може да има. Скептична съм, че може толкова много журналисти да се обединят, да излязат, да протестират, да вървят по площадите, да убедят други свои колеги да ги подкрепят и накрая да има положителна промяна, да се поправи някаква несправедливост. Това е първата случка, която искам да ви разкажа. Може би по-нататък, вече в по-новата история, по-модерната на медиите бих. Но това е разликата от времето, когато аз следя пазара. Повече плурализъм, повече свобода на информационния поток, конкуренция наистина, различни компании, навлизане на много различни собственици. Ентусиазъм, че те, когато влязат на пазара, ще променят нещо, ще донесат от западната ценностна система и западните модели на управление. Нищо подобно. Това не се случи. Такива модели не могат да бъдат привнасени. Всеки медиен пазар трябва сам да си ги заработи, сам да си ги преживее, сам да си ги отстоява. Стана ясно най-накрая, че всъщност те са дошли тук, за да спечелят търговски интерес, са
съвсем не са ангажирани с това да променят качеството на медийната среда. Това си остава наш ангажимент преди всичко. Виждам, че тук повечето хора са млади и мисля, че е много отговорно да се говори пред вас, защото тези, които са на моята възраст, имат лични впечатления и лично мнение, което никой не може да промени. За вас обаче няма някакви обективни изследвания, които да разказват какво е било и единствено валидно е мнението на такива като мен. Затова съм много предпазлив, когато го изказвам. Ще се помъча да ви говоря повече с факти, защото действително 38 години съм по редакциите и съм бил журналист и по времето, когато бях на войни на партия. Независимо от това, че имаше две партии, всъщност втората без да не се върши ремаркия на първата. Сега, за разлика от повечето хора, които говорят за миналото, аз съм оптимист. Мисля, че държавата вече не е същата, журналистиката вече не е същата, медиите не са същите и са се променили много, много, много към по-добро. Тони разказа тази история за земеделско знаме, която е самата истина, защото аз съм работил там 8 години, там ме завари свалянето на Тодор Живков. Просто не само за земеделско знаме, за всички медии официалната информация се даваше само от БТА. Това беше начинът тя да бъде контролирана. Когато през 1982 година беше арестуван Сергей Антонов, направете си труда да проверите в интернет на коя дата е арестуван. На 21 ноември. След това отворете старите вестници, ще видите, че ние го съобщихме на 26-ти. Тоест 4 дни се е мислило дали да се каже. Но това е, да кажем, политиката, идеологическата сфера и е голяма заблуда да мислите, че само това не се съобщаваше. Аз бях кореспондент преди земеделско знаме на вестник Народна младеж в Сливен и там се случи една злополука, подобна на тази с миньорите в Никоран, само че в Твърдица. Двама души бяха затрупани, единият младеж оцеля, след 11 дни успяха да го извадят. Материалът ми излезе само защото той беше оцелял и се разказваше само за него, тъй като при социализма трудови злополуки не се случваха. Сещате се, че те се случваха, но не се съобщаваха. Така че всичко това тогава в медиите го нямаше. И да се каже, че сега е като тогава, просто една голяма измама. Разбира се, много неща не се казват от някои медии, но се казват от други. Освен това съществуват вече социалните мрежи като алтернативен източник на информация. Сега там нещата са много интересни, защото там пък информацията не е професионална и достоверна. Но това е цената за свободната комуникация. Да, смятам, че медиите много се промениха. Не мисля да ви занимавам повече с мои спомени, просто дадох ви тези няколко примера, за да видите какво беше тогава, какво не може да се съобщава тогава и да се направи сравнението с сега. Да, сега една част от аудиторията бива заблуждавана, обаче, драги приятели, с нейно собствено съгласие. Моята 38 годишна кариера ми доказа едно. Много хора изобщо не се обръщат към медиите, за да бъдат информирани. Те се обръщат, за да чуят това, което мислят. Аз мисля, че циганите са лоши, пускам си телевизия Алфа или телевизия Скаут. Разбирате ли? Така че този, който е заблуждаван, бива заблуждаван с неговото съгласие. Аз в момента слушам много истории, които не познавам и които може би не съм подозирал, че са се случили в този период, в 90-те най-вече. Защото в активната израстващата възраст бях в Тунис. Там пропуснах целият този период от време, в който тук са се структурирали първите частни медии и така нататък. Мога да кажа това, което от моя гледна точка, аз отдавах в тази сфера на журналистиката без да искам.
просто защото ми беше интересно да показвам нещо, което намирам за важно и което искам да направя други хора да са също съпричастни и да бъдат информирани. И леко по лека навлязах в тази сфера и в момента се изживявам като водещ в едно предаване, но не е това най-важното. Най-важното е всъщност какви са проблемите в журналистиката в момента и в медийната сфера. Един от най-големите проблеми е точно това, и този между другото е проблем не само в България, това е с укрупняването на медийните конгломерати, които стават все по-големи и съответно възможността, когато тяхната дума се изрази и когато тя е фалшива, да се въздейства, да се противодейства на това нещо. Това нещо се случва в България, според мен, по моя оценка, най-вече в печатните все още медии, които седат. Там самата специфика на факта, че печатните медии достигат до една аудитория, която решава да се тях и съответно да чува истината, която иска да чуе, е така, но няма контрареакция, няма възможност да се контрареагира. Този феномен на окрупняване в България води, това, което аз наблюдавам, до саморазправа с противника, с неудобния, с този, който трябва да се разправим. Един ден това може да бъде човек, следващия ден може да бъде организация или така нататък. Аз понеже обичам да гледам напред и си мисля, че и поне това е моята надежда, моята светлина, която аз виждам, е, че контраефекта на окрупняването на медиите в всички големи държави, включително и в Щатите, ще се компенсира с едно изникване на микроинформационни общества, които все повече ще набират сила, доверие, защото доверието може само единствено във времето да се добие, след като докажеш как работиш, и съответно да направят, да върнат изкривената картина в малко по-голяма, в малко повече в центъра. Това нещо се случва, ще се случи главно в интернет, защото това е средата, която ще става все по-широка, а офлайн средата, вестниците ще стават все по-малки като дял, защото хората просто в момента всички са в тази среда. И така си мисля, че това е един ефект, който аз лично видях и от себе си, защото това, че излъчва в интернет, направих без да искам един канал за информация, без да съм го замислял дори, ще се случва все повече и повече. Единственият проблем е икономически изгодното сглобка на тези нови модели, които изникват. Това е проблем. Все още няма решение. Единственото решение с финансовата изгода на такива модели е чрез все пак заплащане от страна на потребителите на качеството на материала. Например, когато имаме един от американските сайтове го прави, 10 статии на ден са безплатни, всичките останали се плаща с една минимална сума, която като хора, които искат да получат качествена информация, няма никакъв проблем да дадеш по някаква минимална сума за това да се случи. И това всъщност изгражда и може един от решенията и начините за изграждане и за подкрепа за финансовата сглобка на тези нови модели. От началото на прехода големият страх беше от политически зависимости. Общо взето медиите се справиха с политическите зависимости. Знам, че това, което сега казвам, стои доста радикално, но зависиха. Последната голям така в това отношение събитие, което доста промени надеждата на политиците, че ще могат пряко през мобифона, както се казваше тогава, да диктуват на медиите, отпадна. И това беше, разбира се, бунта, така да кажем, стачката на работещите в радиото срещу политическото назначение на един директор. Независимо от всички тези перипетии, как после той беше накрая през съда се оказа, че не е достатъчно законно неговото назначение.
Но по-важно беше друго. Журналистите, основно журналистите в радиото, казаха, че не искат този директор, който политиците тогава управляващите искаха. Ние бяхме всички в тази история. Тогава с моята колежка Светлана Божилова застанахме на страната на хората от радиото. За сметка на това политиците и много членове на СЕМ настояваха, че това е че това е че тяхно право да сложат директора не е право на журналистите, че журналистите не могат да си избират директор и така нататък. Започна една борба фактически, в която журналистите победиха. И това стана на територията на радиото. И се разбра, че в това, кой ще определя политиките на медиите, съпоставяйки журналистите с политиците, журналистите си извоюваха това право. Това има и предистория в радиото, това бяха уволненията по времето на Виденов, когато се създаде свободно слово. Това е много важно, защото това значи, че тогава имаше гражданска енергия и можеше едно недоволство да роди граждански субект. Впрочем, в други отношения има такива предпоставки, но това все по-трудно се случва, искам да кажа, в развитието през годините. Така, значи, горе-долу журналистите се оправиха с политиците, така че да имат относителна респект политиците, че не могат да диктуват пряко политиките на медиите. Това се отрази много добре на обществените медии и се случи парадоксално. Ние в началото на прехода мислихме, че най-зависими са обществените медии, защото са финансирани от държавата, нали, това, който поръчва музиката и тия глупости. И за това така те са пряко заплашени. Сега в момента се оказа, че щадящият тип финансиране е това, което минава през държавата, защото носи със себе си най-малко натиск върху аудиторията, върху журналистите и работещите там. Може да говорим за разни перипетии, но аз говоря за модели на медии. В този смисъл обществените медии се състояха, и то не веднага в началото на прехода, доста по-късно, да кажем, в момента, в който възразиха срещу избора на директор, който им беше избран. Не е така с собствениците. Журналистите се справиха с политиците до голяма степен, но не успяват да се справят с собствениците. До степен, че това започва да се превръща в много сериозен проблем. Сега, като казвам собственици, разбира се, има разлика между собственици до собственици, има разлика от поведението на отделни журналисти. Тези братски могили са много несправедливи, но това са по-детални анализи сега тук в тези минути. Искам да кажа главното, не се справят с собствениците. А ако собственикът диктува повече или по-малко политика на медията, което на всичкото отгоре изглежда като напълно естествено, и дори когато аз това нещо говоря както сега, това изглежда някаква претенция, джувка, като моята папионка, като всички знаем, че като си собственик, ти ще си казваш какво да има в твоята медия. Това е разно базисно, дълбоко вътрешно убеждение, включително и на хора с иначе с някакъв граждански рефлекс. А работата е там, че то тогава това не е медия. Вероятно по-зрелите от вас си спомнят, че още в първите дни след 10 ноември по улиците на София се разлепиха едни компютърни разпечатки, които се наричаха Вестник Независимост. Точно така. След това те се разлепиха едни картони, които се окачаха, а след няколко месеца излезе на 12 април 1990 година и първият печатен брой на Вестник Независимост. За съжаление, само няколко месеца успя да излиза като печатно издание и беше спрян лично от Андрей Луканов. Аз се казвам Ганчо Ганчев и бях издател и главен редактор на Вестник Независимост. Искам да ви кажа, че като печатно издание тръгнахме, ние бяхме 8 човека, ред колегия, заедно с Васил Станилов, Ивайло Василев и други журналисти.
Всеки от нас даде по 150 лева. Имахме, разбира се, и дарения от наши съмишленици и успяхме да издадем първия брой, който беше в 50 000 тираж. Не само първия, всички 8 печатни броя, които направихме, бяха в 50 000 тираж и струваха 30 стотинки. При цена на вестниците около 5 стотинки тогава. Така че за малко да станем успели млади хора. Но стигнахме само до 8 броя и се оказа, че въпреки парите, които имахме, т.е. можехме да се финансираме. Казвам го заради независимостта. Т.е. ние можехме да се финансираме абсолютно, но се оказа, че сме зависими от правителството, което разпределяше хартията по свое собствено усмотрение и по думите на Андрей Луканов, той лично разпределя вестникарската хартия, поради което и вестника приключи безславно, непосредствено преди първите демократични избори. Аз изпомних, че моето име може да бъде намерено в Google сред 50-те подслушвани журналисти в България. Моят личен телефон, който до момента ползвам, беше написан, не знам дали е така, че се подслушва. Аз не си смених личния телефон и никога не съм мислил какво говоря по телефона, а въпреки тези публикации не съм се интересувал дали наистина съм подслушал. Може би, защото бях съдебно-криминален репортер, да съм влязъл в някакъв списък. Искам да кажа, че много се радвам, че тук има млади хора, които надявам се искам да се интересуват от това, което се случва в медиите днес. И според мен, ако се връщаме към притчите и Библията, не случайно един човек е водил едни други хора 40 години в пустинята, за да умре и последния, който е бил роден в робство. Затова според мен не е страшно, че младите хора не знаят, не помнят или не се интересуват от времето преди 1989 година. Според мен е важно те да имат цел и посока в бъдещето. Аз реших да се изкажа, защото според мен в тази дискусия се чуха мнения, които се различават от моето мнение. Не бих искал да се създава еднопосочност в внушенията. Според мен, малко тенденциозно, надявам се да греша, в някакъв смисъл дори манипулативно, се правят сравнения между това, което е било някога по времето на стачката в Българското национално радио и настоящето. Мисля, че няма никакви основания за такива паралели, защото в момента Българското национално радио никой не е уволнен. При повечето казуси, когато някой се обърне към СЕМ каза, това е обект на саморегулация. Да, с две думи, саморегулация или регулация сега? Веднага след 1989 година беше направена една много важна символна промяна. Беше наложена и в медиите либералната икономика на правата на човека, така най-общо да кажем. Имахме една либерализация символна, но при отсъствието на икономическа база, върху която тази промяна да стъпи, в която тя да се вкорени. Така се каже, смяташе се, че като се монтира символната политическа промяна високо горе, тя ще произведе и собствената икономическа логика някъде отдолу, която да я подкрепя. Но този модел, поради различни причини, които нямам възможност сега да коментирам, не се случи и затова се стигна до това, което констатирахме с моя колега Крум Благов в последното ни изследване, че само 2-3, представете си за какво нещо става дума от сега излизащите медии, работят на печалба. Всички останали са на загуба и ясно е, че това генерира много силна независимост. Обратно, много силна зависимост. Това е всъщност ефекта, който липсата на сериозна икономическа основа още от началото на прехода продължава да произвежда и до днес. Модела на зависимостите, които са икономически, оттам и политически и така нататък. Второто нещо, което ми се струва важно, засегна като генерална промяна, засегна съдържанието на българските медии. И тук най-важното според мен е, че у нас се установи един хибриден модел на медийно съдържание, защото доминиращите медии на прехода съчетават в себе си едновременно опита за малко по-сериозна журналистика, за малко по-сериозно интерпретиране на фактите и заедно с това допускат на своите страници доста
лесно да навлиза и по-жълто, по-булеварно развлекателно съдържание. Така че имаме този модел на хибридизация, който произведе далеч отиващи ефекти, но разбира се, подобни хибридизации се случват не само в сферата на медиите, ние ги виждаме на много други места в българския живот, стига да се оглеждаме. Има хибрид между хотел Шератон и президентството, които са в една сграда. Има хибрид между НДК, Националния дворец на културата, и Битпазар и така нататък. Нали, можем да потърсим и други сфери, в които подобно съчетание широко се разпространи, но в медиите то доминира и до момента с всички ефекти, които нямам сега възможност да коментирам. И трето нещо, с което бих искал да завърша, което дава основна характеристика на прехода в медиите, според мен е това, което аз наричам технологичния преход, защото ние много сме говорили за влиянието на политическите развития върху характера на нещата, които се случиха в медиите, но струва ми се, че сравнително малко влияние сме отделили на технологичния прелом, който практически започна веднага след политическите промени, защото интернет има в България от 1991 година. Практически от същия този момент, погледнато исторически. И затова ми се струва, че историята на медиите през тези 25 години може да се пренапише през ключовите събития, които се случиха в интернет. И според мен тук можем да говорим за 3 периода, само ги фиксирам. Първият период е от 1989 до 1995 година, защото 1995 година е годината, в която за първи път българска медия прави свой сайт в интернет, и това е вестник Пари. Вторият период аз бих го определил между 1995 и 2001 година, 5-6 години, един много кратък период, в който всички медии практически влизат в интернет, което само по себе си е интересен феномен, той може да бъде анализиран, какви са ефектите от това. И третия период е периода от 2001 година насам, когато вече имаме едно доста по-утвърдено интернет пространство, когато се появява това, което наричаме социалния интернет, защото първият български блог именно тогава се появява през 2001 година, малко по-късно, вече от 2004-та, Фейсбук и така нататък. Всичко това много силно влияе върху характера на медийната среда. И според мен този период общо взето би могъл да се опише като периода на доминация на Big Brother в медиите, тъй като знаете, че има много тясна връзка между социалния интернет и Big Brother като феномен. Защото Big Brother не е само нещо негативно, както обикновено се мисли, в смисъл, че там има ексхибиционизъм, показване на личните истории, воайорство и така нататък. Разбира се, има и всички тези неща. Но интернет и Big Brother се разгръщат в симбиоза и не случайно и Big Brother е замислен като такъв формат, който много разчита на социалния интернет, на участието на публиката, която изпитва глад за намеса в нережисирани предавания. Тя самата иска да бъде режисьор и затова толкова много гласува, участва в формирането на сюжета и така нататък. Въобще там има в този тип социалност, имаме всъщност налагане на практики експериментални, които са близко до пряката демокрация и така нататък. Дълга тема, не бих искал тук да отнемам времето ви и свършвам. Така че, общо взето, мисля, че през този технологичен преход ние можем да преинтерпретираме това, което се случи през последните 25 години.